Председателят на Общинския съвет е в студиото. Господин Таню Брайко, здравейте. Добър ден. Предстои последната работна сесия, така да я наречем, на този състав на Общинския съвет в Стара Загора. Преди малко чухме Даниела Лекина с нейния поглед върху тази общинска сесия, още върху работата през тези години. Сега първо да ви питам и вас. В утрешната сесия значимите точки, които са така важни. Разбрахме, че са над 100. Утрешната сесия ни е с последно 102 точки в дневния ред. Това е действително последната работна сесия. Ами, важните точки са няколко. Първо, избираме временно изпълняващ длъжността кмет на община Стара Загора за времето за произвеждане на изборите и до полагане на клетва на новия кмет на община Стара Загора. По същия начин избираме временно изпълняващи длъжността кметове на кметства, там където в момента кметовите участват отново в изборите за кмет на тези кметства. Това са възлови точки, които са необходими по тези точки да вземем решение. Имаме предложение за временно изпълняващ длъжността кмет на община Стара Загора. Това е за господин Янчо Калоянов. Предложението е от страна на вашата група? Предложението е от... Или от администрацията? Съгласувано е с господин Тодоров. Предложението е от мен като председател на Общинския съвет. Нека да отбележим, че има и двама заместник-кмета, които също са членове на листи. Да, в предизборната... госпожа Красимира Чахова и господин Йордан Николов са членове на листи. Те мисля, че вече са в отпуск. В 17 села произвеждаме избори за кметове на тези кметства, които са с население над 350 човека. И оттам нататък почват... Колко ще назначавате временно? На колко кметове? Мисля, с изключение на Богомилово, на 16 назначаваме временно изпълняващи длъжността. Като обем работа си е доста като точка това с избора. Ами, общо взето, това са две важни точки, по които трябва да вземем решение. Имаме друга важна точка, която е свързана с избор на почетен гражданин на община Стара Загора във връзка с празника на града 5 октомври. Това не е ли по време на тържествената сесия? По време на тържествената сесия връчваме отличията на тази сесия. А утре ли ги избирате? Утре ги избираме, да. Както може би е известно, имаме три кандидатури. Да. Тайно е гласуването, нали? Гласуването е тайно, с урна, в отделна зала, с интегрална бюлетина. Имаме една специална комисия, която е в изпълнение на нашата наредба за наградите и отличията на община Стара Загора. Там тази комисия предлага на общинските съветници тази година да бъдат номинирани двама кандидати да получат званието почетен гражданин на община Стара Загора от трима. Интересното тук е, че е необходимо квалифицирано мнозинство, е необходимо, т.е. всеки един от кандидатите, за да стане почетен гражданин на Стара Загора, трябва да събере повече от 34 гласа от общинските съветници. Общо взето това отнема някъде около... Доста време. 30-40 минути с тайното гласуване, преброяването и комисията, и доклада на временната, на временната комисия. Нека да припомним, че номинирани за почетни граждани бяха Мария Некова, Мария Жекова и Снежана Дескова. Да, това са трите номинации за почетен граждан. Всяка една трябва да получи над 34 гласа, за да бъде провъзгласена. Да, за да спечели приза. Друга важна точка, това е, имаме утвърждаване на кандидатите за съдебни заседатели за районен съд Стара Загора за периода 2020-2025 година. За тази цел ние създадахме една временна комисия, която извърши немалка по обем работа, която включваше събиране на документи, анализ и преценка на документите, допускане на кандидатите до събеседване и окончателно излизане с решение за тези кандидати, които препоръчват на Общинския съвет да бъдат избрани за съдебни заседатели. Интересното е, че тук трябваше да номинираме 49 кандидата за съдебни заседатели само от община Стара Загора. Останалите двама са 51, са разпръснати по малките общини.
Мисля, че имаш един или двама в община Опан и в други общини. Имахте ли проблем с кандидатите? Ами общо взето... Имаше ли достатъчно? Общо взето, кандидатите, които са допуснати и които ще бъдат утвърдени, са някъде около 46-7. Не можахме да се изпълним бройката, но все пак сме близко, което е съвсем достатъчно за районния съд Стара Загора. И оттам нататък по дневния ред имаме проекти за няколко наредби. Първо и второ четене очевидно ще правите. Да, очевидно. Утре ще бъдат приети на първо и на второ четене. Кажете за тази наредба, на която сте вносител, за която Даниела Лекина говори. За работното време и за символите на аптеките и болничните заведения. Общо взето идеята на наредбата е такава. Да се въведе една обща символика на аптеките, ветеринарните аптеки, болничните заведения и лекарските кабинети. И другата идея е, че до този момент по действащите нормативни актове на община Стара Загора аптеките се търгуваха изцяло като търговски обекти, като заведения за хранене и развлечение, и на тях им събирахме такса за удължено работно време. Сега предложението е тази такса да отпадне, тъй като те определено изпълняват социални функции на територията на община Стара Загора, и да стимулираме специално вечер и нощно време да работят повече специално аптеки. Да има повече денонощни аптеки, защото това в един момент се оказва като проблем. Също така и да има повече денонощни лекарски, заболекарски кабинети и ветеринарни клиники и аптеки. Това е идеята на промените в тази наредба. Тя касае само два текста. Единият е за символиката и вторият е за таксата за удължено работно време да не се събира. Други наредби виждам, че има. Имаме една... Свързани с администрирането на местните такси и цени на услуги. Да, имаме една наредба, която е по предложение, проект за наредба по предложение на общинския съветник Янко Янков. Тя касае таксите и услугите, които събираме в плувния басейн. Неговата идея е за ученици, студенти и пенсионери таксата да бъде намалена до 2 лева 50 стотинки за час. Имаме една казионна наредба, която е свързана с бюджетните прогнози. Винаги по това време, всяка една година, приемаме такава наредба. За продажба на имот спомена преди малко Лекина с идеята, че БСП няма да подкрепят това предложение. БСП не подкрепят идеята за продажба. Не подкрепят въобще за продажби, да, но какъв е специално този имот? Специално те не подкрепят идеята за продажба на общински жилища. Да. И за това стана дума, но този имот, който е бил даден на Загорски стрелец в квартал 30. Историята на този имот е следната. Ние го дадахме възмездно на един спортен клуб Загорски стрелец, който съответно по ангажмент да инвестира определена парична сума в него и да го направи в пригоден вид и да ги ползва. Вече в продължение на, мисля, че 2-3 години нямаме никаква инвестиция, затова прекратяваме договора и обявяваме този имот за продажба. Намира се в Трита Чучура. Освен този имот, мисля, че продаваме още 2 парцела и няколко общински жилища. Да, видяхме, че са заложени. По принцип е продажбата на общински жилища. Се спазваме правилата, продаваме ги на наематели, които са настанени в тях и отговарят на изискванията на наредбата, за да могат да ги купят. Продажбата се извършва по следния механизъм. Вадим данъчна оценка, назначаваме експертиза, която да определи пазарната цена на жилището, след което минава през Комисията по общинска собственост и стопанска политика. Тя има думата окончателно за определение на продажната цена и след това предложението влиза в Общинския съвет, който взема решение за продажбата на жилището и за цената, на която трябва да го продадем. Очевидно пак ще има дебат утре, свързан с това дали да продавате или да не продавате общинско имущество. Той беляза всичките тези 4 години този дебат. Общо взето ние взехме решение наистина да продаваме общинските жилища на наймателите, които имат право да ги купят по няколко причини. Първата, която общинските жилища са разхвърлени на цялата територия на град Стара Загора. Имаме общински жилища от Железник до Казански. През Зора до Казански. Да, и Зора включително.
разхвърлени са по много жилищни блокове. Изобщо контрола върху тези общински жилища, тяхната поддръжка е изключително труден. В момента стартирахме изграждането на социални жилища на територията на бившата метеорология, така че жилищата, с които разполага община Стара Загора, няма да намаляват, напротив, ще бъдат увеличени. Броите тези в метеорологията, очевидно. Да. Защото други не се строят, нали? Единствено метеорологията, даже мисля, че строежа започнала вече да, там. Да. Там жилищата за някъде около 80 няколко са жилищата там, които изцяло ще не задоволят нуждите и потребностите от тези жилища. И още една точка ми се иска да коментирате, свързана с казус, който два пъти се отлага, ако не се лъжа, за замяна на парцел от Казански в да. По-централната част Това на града. Въпрос за презастрояване на квартал Казански. Да. Там има на терена, в който касайка квартал Казански, там имаме издадени абсолютно всички строителни книжа, които са редовни, които са влезнали в сила. В един момент след започване на строителство възникнаха протести, проведахме няколко срещи, както с собствениците на имота, с инвеститорите, така и с гражданите. И за да потушим това социално напрежение, на предходната сесия предложихме да заменим един парцел, който се намира на улица Раковска, след детската градина в централната част, за парцела, който е в квартал Казански. Възникнаха дебати в Общинския съвет, някои общинските съветници изразиха становището, че заменим икон за кокошка и в резултат на което взехме решение да сформираме специална комисия, която да реши този проблем. Комисията беше сформирана от общински съветници и представители на общинската администрация. Председател на комисията е професор Беловарски. Аз присъствах на заседанията на тази комисия. Проведохме 3 или 4 заседания. Проведахме среща с собствениците и с инвеститора на парцела. От общинска собственост се постараха и намериха 2 парцела, които предложахме да разменим за парцела на Казански, като въпреки, че парцелите са 2, комисията се постара да запази коефициентите на застрояване, тъжността и застроената площ, която предвижда проекта на квартал Казански. Поради това в момента предлагаме на общинските съветници да заменим парцела на Казански с 2 парцела. Единият от което се намира до хотел Калина в Двоязното, другия е една къща, която се намира, парцела мисля, че е около 300 квадратни метра, която се намира на улица Любен Каравелов. Решението на комисията, почти всички членове са единодушни. Става въпрос за доплащане. Мисля, че в размера от страна на собственика, на инвеститора е размера, мисля, че 30 000 лева. А самият собственик съгласен ли е? Да, и собственика, и инвеститора като са съгласни. Като е почнал да строи? Ами като е почнал да строи, общо взето аз искам да изкажа... Няма ли да му плащате вие това, което е разходите? Общо взето той е изхарчал определени пари, както за проекти, за такси към общината. И общо взето с това решение, което вземаме, ние компенсираме с размера на 2 парцела и таксите, това, което похарчал, се остава за него. За него сметка. Да, проблема за него е, че той почва на ново ПУП, проектиране, строителни разрешения. И общо взето го забавяме във времето, някъде с около година и половина. Но той въпреки това е съгласен? Да, той въпреки това е съгласен. Комисията е съгласна, дали в зала това ще бъде прието, не се знае. И общо взето имаме становище на комисията, всички гласуваха единодушно за тази замяна. Вие по-добре знаете, че имаме някакъв път комисиите се гласуват, на общинската но... администрация. Да. На този етап имаме известно съгласуване между групите в общинския съвет. Предполагам, че в общ интерес на всички е това решение да бъде прието. Какво не успяхте да свършите? Какво оставате за следващия общински съвет? Общо взето има неща, които започнахме и не свършихме. Например, имаме една щукотлива наредба за временните и преместваемите обекти, която започнахме и не свършихме.
мотивите ни бяха да ни я свършваме, тъй като изчаквахме да видим как ще изглежда новия център на община Стара Загора, да прецизираме решенията относно това къде, какви временни преместваеми обекти следва да поставим. Възникнаха дискусионни въпроси, свързани с различни павилиони обекти, поставени в различни части на града. Дискусионния въпрос с веденка автоматите и кафемашините. Така че това го оставяме за следващия общински съвет. И правилника разбрах, че оставяте за него. Общо взето, ние имаме една комисия, която... Вие нямате правилник. Имаме правилник, имаме, който си е в сила, по който работим. Когато го приехме, се поставяхме една задача да тестваме този правилник няколко месеца, след което създадахме една временна комисия, която следваше да прецени как работи правилника, кои тестове следва да се прецизират. Тази комисия се свърши работа, имаше определени предложения, но просто не ни остана време да го на второ четене да го приемем. Да, на второ четене, две години и половина минаха така. Така че това се остава за следващия общински съвет да се приеме. Това пък ще работи друг, може би. Актуален правилник, по който да работи. Преди малко стана дума с Даниел Лек, на която е юрист, че има опасение, че в следващия общински съвет ще бъдат малко юристите. Имате ли подобно? Общо взето, като гледам листите, това не е опасение. Понеже излязоха листите за това. Това е реално. Не знам от всички кандидати за общински съветници дали има 5-6 юриста и адвоката. За мен това е сериозен проблем. Защо така според вас се случи? Ако няма добри юристи в Комисията по законност и обществен ред... И не само там. И не само там, общо взето това блокира до голяма степен работата на бъдещия общински съвет. Ами проблема е в партиите и коалициите, които представят листите. Дали пък юристите не искат да се занимават с партии и с коалиции, или пък партиите не обръщат особено внимание? Не знам, за мен проблема е в партиите. Партиите не обръщат особено внимание на когато редат листите, би следвало да се спазва принципа на експертизата и необходимостта от определен брой специалисти в различните области. В един общински съвет, при нас този принцип естествено не е спазен. И в ГЕРБ не е спазен. И в ГЕРБ не е спазен. Що да е естествено? Защото никога не е спазван. Явно критериите за подредба на листите са други. Но като гледам, така е в другите партии. При вас няма някакъв баланс на да речем специалисти от различни политики, различни обществени сфери по-скоро и професионални най-вече. Отговора на този въпрос е от компетенцията на общинското ръководство на ГЕРБ. Политическото ръководство, Политическото ръководство. Би трябвало Емил Христов да даде отговор на този въпрос, по какъв критерий е виден на листата. Характерното за нашата листа е, че имаме изключително голямо присъствие на гражданската квота. Пет човека, което е един нов момент, но затова е един принцип на излизане извън рамките на партията. Да разбирам, че вие не сте съгласни с това. Аз с присъствието на гражданската квота съм съгласен и го подкрепям, защото това е редно да стане. Следва да присъстват в общинския съвет хора от бизнеса, хора с утвърдено положение в нашето общество, за да участват в управлението на града, които... Значи няма... съгласен. Разбира се, съм съгласен. Имам определени резерви относно принципа, по който се подреждат кандидатите в листата. Заради това, че съм по предни позиции? Не, например, няма юристи. Да, в листата на ГЕРБ има двама юристи, които са на избираемо място. Които са крайно недостатъчни за един общински съвет. То се оказа, че и в БСП е така, както и в останалите. И в БСП е така, и в останалите листи, защото... И това е проблем в работата на един бъдещ общински съвет. А проблем ли е, че има 16 регистрирани листи? Общо взето не е проблем. Аз мисля, че на миналите избори бяха повече. Имаме 9 кандидата за кмет, да, и 16 листи. Обаче без особено много юристи. Да кажем така. Явно юристите не са необходими.
Вие също ще излезете в отпуск, предполагам, по време на кампанията? Ами, по принцип, аз излизам в отпуск в дните, в които участвам в мероприятия в предизборната кампания. По принцип, Общинският съвет е орган, който действа до, следващия Общински съвет. Мандатен, да, орган. Каква кампания започна вече? Кампанията официално следва да започне на 27 октомври. Така е. Това, което виждате след нашата и какво сесия очаквате? Общо взето, кампанията на този момент е загадъчна. Специално ГЕРБ, нашата кампания ще бъде позитивна. Добре. На другите партии и коалиции не мога да кажа. Благодаря ви за участието. Таня Брайков, председател на Общинския съвет, ни гостува в предаването ден преди сесията на Общинския съвет, която ще излъчваме утре директно. Рекламите сега, след което ще ни гостува двама представители, членове на международното жури от Куклено-театралния фестивал за възрастни Пиеро, който бе открит официално с нощи в Стара Загора. Джулия Фокарди и Томазо Чименти сега, само след минути в студиото.